плавармата само да се чу. Еми, нямаше човек, който да ни извади. В смисъл, менеджерите на нашата фирма. Включиха алармата и ние всички излезнахме. Долу се е запалила някаква кола, доколкото разбрахме. В момента чакаме някой да ни каже въобще какво се случва, защото и пожарната се тръгна, и полицията се тръгна, и никой нищо ни казва. Преди 3 дни пак имахме пробно за излизане, така че няма какво да ни притесни. Спокойно, без паника, сега е работя, може спокойно да си изкарате в 4-те от последния парк.